идването на новата година ще стартира и едно нововведение в разделното събиране и предаване на хранителните отпадъци в София. В момента инспекторите на Столичния инспекторат активно съдействат на институциите, които ще обхване тази система. Какви са целите, задълженията и отговорностите при събирането на биоотпадъци, ще разберем сега от столицата. Ивета Шилигарова ще ни покаже как ще заработи системата за разделно събиране на биоотпадъци. Здравей отново, Ивета. Много интересна и актуална тема. Очаквам да... Здравей, Карина. Намираме се в 81-а детска градина Лилия, тук на улица Одрин 62. Сега при нас е директорът на детската градина, госпожа Елена Райчева, и началникът на районната инспекция Възраждане Петър Дяков. Добро утро с БНТ 2. Кои институции ще обхване тази нова кампания, господин Дяков? Институциите са училищата, детските градини, болниците, хотелите и ресторантите. Какво съдействие ще предава инспектората? Значи, нашата задача е да ги обхванем и да подготвим по-лесно, нали, да потръгнат нещата в разделното събиране на отпадъците, на биоотпадъците. Сега виждаме всъщност кофите, в които ще се събират боклуците. Какви боклуци ще могат да бъдат хвърлени в тези кофи? Единствено и само биоразградими. Това са кофи тип Меви, 110 литрови. Какво се случва с тях след като се изхвърлят в тези кофи? Значи, събират се биоотпадъците и фирмите, които имат сключен договор с Столична община, фирмите по чистотата, ги откарват на площадката на местността Хан Богров, в която е... Предполагам, ще се рециклират там или ще се преработват? Там има две инсталации. Едната е за компостиране и за биогаз. Всъщност ще има ли някакви нарушения, ако някой от институциите, които са се включили, не спазва изискванията? Ще има ли някакви наказания? Значи, тук трябва да упоменем, че на първия етап се захващат целевите групи, които изброих, и юридическите лица. Глобите по закона за управление на отпадъците са много големи и за сега нека не говорим за глоби, а да не плашим още хората. Да не плашим хората, да. Всеки може да си ги види в закона за управление на отпадъците. Вижда ли скоро подобна система и за домакинствата в София? Да, на по-късен етап. Нека първо обхванем тези целеви групи. На по-късен етап ще се включат и домакинствата. Сега към директорката на детското заведение. Всъщност колко биоотпадъци изхвърляте вие на ден? Имате ли представа горе-долу? Горе-долу между 3 и 5 кг на ден имаме такива. А какво се случваше до сега с тях? Събираме ги изхвърляме в обществените контейнери, които са на улицата. А имате ли готовност вече да започнете разделно да събирате? Вашия персонал обучен ли е? Какво трябва да се прави? Персонал е обучен, имаме готовност. Днес стартираме, така че надявам се. Днес стартираме с поставянето на контейнерите. От 1 януари вече започваме да ги ползваме. Така че персоналът е обучен. Знае за какво става въпрос. Ние цяла година работим по тази тема. И смятам, че няма да има проблеми с стартиране. Ивета, искам и аз да попитам нещо от твоите събеседници. Да. А дали ще има някаква информационна кампания за гражданите, за да бъдат те по-наясно с това какво точно могат да хвърлят в тази нова кофа за боклук в столицата? Нашата водеща пита дали ще има информационна кампания за това какво всъщност се случва, дали ще е по-разяснено и на гражданите каква е цялата работа по проекта. Значи, както казах, това е първият етап. Обхващаме тези целеви групи и за това Столичен инспекторат има за цел да подпомогне дейността по организацията, информираността на отделните звена, за да потръгне първия етап. А по-нататък ще информираме обществеността, ще има и кампания, която да организира по-лесно да тръгнат нещата. Защото това е доста труден процес. В другите страни е точно упоменат, а ние тук малко... С закъснение. Госпожо Райчева, за да не сме с закъснение, поне с най-младото поколение, децата от малки учите ли ги как се събира разделно? Говорим по тази тема, работи се по тази тема.
Учителите по социален свят разговарят с децата на тема разделно събиране на отпадъци. Освен това, смятам, че ще има и разработена програма, която е съобразена с изискванията на Министерство на образованието във връзка с тези разделното събиране на отпадъци. Пожелавам успехи на инспектората и на институциите, които ще се включат в кампанията, и да се надяваме, че всичко ще върви с добри темпове и скоро можем да очакваме разделното събиране и за всички граждани на столицата. Карина, сега обратно към теб в студиото. Да, и да се надяваме, че скоро ще догоним другите европейски столици с разделното събиране на боклук.